И сега при мен в студиото е Мадлен Кирчева. Добър вечер, добре дошли, госпожо Кирчева. Познаваме се отдавна. Познавам ви не само като икономист, но и като човек с силно изразена гражданска позиция. Сега тя става още по-силна, защото вие сте тук в студиото като представител на политическа партия КОЙ, компетентност, отговорност, истината. И сте водач на листите на партията в Благоевград и Разград. Да. Това е така доста отговорна мисия, която вие поемате, но ние сме свикнали с вашето присъствие и в парламента, когато се приемат особено важни закони. А сега вече имате възможност, влизайки в парламента, да имате и законодателна дейност. Да, здравейте, господин Колев. Здравейте, уважаеми българи и български зрители. Да, действително, явявам се като кандидат в две листи, Благоевград и Разград, на партия КОЙ. Партия КОЙ с номер 24, което означава компетентност, отговорност, истина. Къде, но защо обаче? КОЙ? Да. Но защо КОЙ? Добре. Са си кратко задават въпроса. А не КОЙ? А не КОЙ? Да. Затова, защото 2013 година ние бяхме граждани, които излизахме на протест срещу високите сметки за парно, за електроенергия. Имаше месеци наред граждански протести. Някои от гражданите там се запознахме, там се срещнахме и един от тях е председателят на партия КОЙ, Светозар Саев. Да. И именно КОЙ, затова защото си задавахме въпроса, кой посочи Делян Пеевски за ДАНС, за шеф на ДАНС? Кой този въпрос стоеше? Но сега, ако гражданите си задават въпроса, кой ще промени, кой ще бъде алтернативата на това, което ни се случва у нас в България, моя отговор е, ние гражданите, които участвахме в много каузи, в много битки и борби от гражданския сектор срещу решения и закони, взимани от овластените, които увреждат нашия интерес, увреждат нашия живот и го правят трудно поносим. Сега партията е КОЙ, но кои сте вие? Значи, аз вече споменах председателя на партия КОЙ, Светозар Саев. Той е единствения партиец. Другите листи са попълнени изцяло от граждански активисти. Ще кажа, в 24-ти избирателен район София е Христо Лъвчиев, ядрен физик, който миналата година с него и с професор Нако Стефанов, който е в Пловдивската листа водач. Походите за мир на господин Стефанов правихте заедно, да, въпреки, заедно, че и други партии се опитват да ги правят. Да, но ние ежемесечно, миналата година, провеждахме похода за мир и суверенитет с мотото България – зона на мира. Поддържаме тази своя теза, искане и политика България да бъде зона на мира, като с оглед на тези разширяващи се военни конфликти, ние бихме искали да запазим България, да не бъде въвлечена в която и да е войни, било на изток от нас, било на северо-изток от нас. Затова ние настояваме България и ще се борим, ако влезем в парламента, България да излезе от военния блок на НАТО, тъй като вече вървят... Тук се припокривате с желанията на една друга партия. Коя тя? Възраждане, които също искат референдум за излизане от НАТО и за запазване на лева. Може и без референдум. Стига да имаме хора в изпълнителната и парламентарната власт, които да приемат решение за замразяване членството на България във военния блок. Да, добре. Това ще ни предпази от евентуални... Обаче, госпожо Кирчева, ние с вас сме говорили много пъти по този въпрос. Кога ще се върне честа, кога ще се върне морала в политиката?
Морала в политиката може да бъде правен само от морални хора. Не хора, които са готови срещу собственото си устройване да следват чужди доктрини, концепции и интереси. Единствено тогава. В политиката, в тези 30 няколко години, ние виждаме хора, които се кланят на големия брат отвъд океана, тъй наречения колективен запад, да, и следват техните инструкции и диктати. Но аз искам да кажа кои още участват по листите. Слушам ви, да. Понеже зададахте такъв въпрос. Това е адвокат Николина Чакърова. 2018 година ние, граждани от цяла България, успяхме да запазим поне едно стадо в българския югоисток от овце и кози. Като масово се бяхме стекли там да охраняваме поминъка на хората в Бургаско и Ямболско. Знаем, и да, запазихме едно стадо. Адвокат Николина Чакърова успя с дело във Върховният административен съд да отмени заповедта за унищожението на едно стадо, което, запазвайки го, доказахме, че няма африканска чума по овце и по кози. Други участници по нашите листи, аз споменах за Христо Левчиев, да, да, но той е и в една организация, която се казва Български родителски централен комитет и която се бори срещу практиките, внесени отвън и изпълнявани от неправителствени организации, финансирани отвън, по отнемане на деца от семейства и разрушаване на български семейства, чрез отнемането на децата и предаване на други лица, тъй наречените родители, те не са и родители, ни грижи, приемни. Да, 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 да. Наред с това участва с нас и Атанас Милушев по нашите листи. Да. Той е от групата на Свети Георги Победоносец, с която група работихме по нарушенията, свързани с пландемията, както я наричаме, и успяхме да постигнем наказателно постановление, издадено от Пловдивска районна прокуратура, в което постановление бяха посочени 4 нарушения, 4 престъпления във връзка с наложените антиковид мерки. Продължаваме с други граждани да водим, в момента продължаваме да водим дела срещу дискриминационните заповеди на здравния министър от 2021 в Софийски административен съд, София, административен съд София град. Това са все активни граждани, които не са партийци, но те активно са се борили, участвали не само по протести, митинги, шествия, събиране на подписки, но и с правните умения да могат да търсят справедливостта и законността в българските съдилища. Добре, много интересни личности има във вашата кампания, но как ще така предизвикате, ще мотивирате хората да гласуват за вас? С какви идеи и какви послания? Аз първо ще призова гражданите да излезат и да гласуват. Да гласуват за всички извън парламентарни партии, които сега едва ги мярват някъде по някои екрани, затова защото, за разлика от вашата медия, тази големите медии, които са и в чужди ръце, те не дават да се чуе гласът на народа, включително Българска национална медия, Българска национална телевизия. 2015 година внесахме искане 1 час седмично да се дава думата на българските граждани. Ние да кажем, защото политиците не ни чуват и не искат да ни чуят тези, които са в парламент. Сега подновявате ли това искане? Ще го подновим. Да. Това искане.
посланията са следните. Българи, българската народност е в голяма застрашеност. Да. Демографската катастрофа най-вече е за българската народностна група, тази, която е животворната, държавотворната част от българската нация. Българската народност е държавотворната част от българската нация. Как може да се постигне това нещо? Аз съм икономист и ще ви кажа, че без собствено производство ние българско не можем българско, да, българско производство на български юридически и физически лица без български кооперации, сдружавания, включително без индивидуални дейности, дребен и среден бизнес, но производството трябва да бъде българско, в българските магазини да присъстват българските стоки. Ние нямаме български обувки, нямаме или са много скъдна част, нямаме български облекла. Всичко е внос. Храната, най-важното, храната е внос. Водата ни е дадена в чужди ръце. Особено на нас, над 2 милиона софиянци, водата се управлява от чужда компания, която извлича печалби, и сега от 1 октомври ни вдигна цената на водата. Имали сме многократно протести. Вече 3 лева Кевър. И колко беше, забравих. 60. От 1 октомври? Да. Да, да. Даже искат на софиянци водата, това Световната банка диктува, да стане 10 лева за кубически метър. По това, нашите листи... това са социално поносими цени според тези определения. Да, достигане, значи до достигане, да. Дава се инструкция. Вдигате цената на водата до достигане на прага на търпимост. Да. На 1 октомври имаше протест пред КЕВР, защото КЕВР тогава взимаше решението с 21-2% да вдигне цената на водата. Участва и адвокат Стефан Сталев, с когото от години сме заедно. И в КЕВР, и пред КЕВР, и за електроенергии, и по дела. Това сме ние в тази партия КОЙ с номер 24. КОЙ, ние, граждани. Активните будни. Гласувайки с този номер, какво получават гражданите? Една държавническа политика, политика на планиране. Не може без планиране. Банки, корпорации. Човека, обикновеният човек, планира своя живот. Така е. Планира живота и на децата си. Без да планираме нашето развитие, най-вече в областта на икономиката, енергетиката е тази, която осигурява икономиката, не можем да видим просперитет и най-важното запазване на нашата българска държавност. Един народ без своя собственост, национална, държавна, общинска, кооперативна, частна, културна, църковна, не може да има своя държавност без своя национална собственост. Собствеността я предадахме с приватизационните процеси в чужди ръце. Изчегъртват ни ресурси, и говоря за злато и не само понеже за злато, споменахте чужденци. Това, концесионните договори ще бъдат ли предмет на преразглеждане от абсолютно, ваша страна? Да? Абсолютно, да. Абсолютно. Настояваме те да бъдат, даже сме правили запитване и най-после преди 2 години един от нас, които искахме тези договори от Министерството на енергетиката и икономиката, те бяха едно министерство тогава, бяха получени 2000 страници. Отделно ще разгледаме въпроса за чуждите кредити. Кредитите с лихвите завличат всеки един народ надолу, надолу в упадък. Отделно ние подкрепяме запазването на българския лев и не влизане на България в еврозоната. Знаем, че
задълженията, кредитите на другите европейски държави ще трябва да се споделят и от нас, от българският народ, ако влезем в еврозоната и минем под диктата на Европейската Централна банка. Но има още една голяма заплаха. Заплахата от цифровите пари, цифровите разплащания през телефонни устройства и други устройства, където Централната европейска банка ще осъществява тотален контрол вече върху е поведението даже на всеки. Вече е започнал. Така, още нещо. На 10-ти една от нашите активни гражданки, но тя не е по листите, в нито една от листите, има дело във Върховният административен съд в 9 часа срещу цифровизацията и предоставянето на всичките ни здравни данни на външни, на външни структури. Някой от нас ще отидем да я подкрепим в тази нейна борба. Не може личните ни данни да бъдат достъпни до всеки. До всеки. Никой не гарантира, че няма да се злоупотреби, а ние сме чували за източване на лични данни, търговия с лични данни и така нататък. Но най-важното е, отново подчертавам, излизане от тази тенденция на катастрофа на българската народност. На българската народност именно. Създаване на условия, които да могат българските семейства, първо българите, младите българи да правят семейства, а не да отиват по чужбина да заработват. И второ, да могат да отглеждат повече деца. Аз тук ще кажа, преди години, сега наскоро не съм проверявала, но Франция провеждаше следната политика. При три родени деца, жената се пенсионираше на 35 години. Сега Орбан следва такава политика, като плаща за трето родено дете 33 000 евро. И 6 години май отпуска. Добре, имаме една минута и половина още. Много накратко, какво ще направите за развитието на регионите? Защото ние говорим предимно концентрирани тук в столицата. Ние няма да работим само за развитието на столицата. Значи, без цялостно развитие на страната, комплексно, няма да можем да постигнем желаният резултат. По малките населени места, като Георги Дамяново, там се отглеждаха праскови, имаше консервна фабрика за зеленчуци. Добре, трябва зеленчуци да се възстановят тези... Трябва да се възстановят, защото се унищожава българското земеделие. Не само животновътството, но овощарството, всичко. Мотивирайте хората да гласуват за вас. Гласувайте с номер 24 за партия КОЙ. КОЙ? Това сме ние, гражданите, будните граждани, които сме следили през всичките тези години работата на и изпълнителна, и законодателна власт. Ние знаем как. Благодаря ви, госпожо Кирчева, Мадлен Кирчева, представител на политическа партия КОЙ, кандидат за 51-я парламент на Република България. Благодаря ви още веднъж. Купуването и продаването на гласове е престъпление.